Здравейте всички от VBOX и от YouTube. Значи той първи епизод го започвам за четвърти път вече. Глед колко айти ми събрах. Ето там взех какаовите зърна, там има джунгла. Ето е там. Намерих си село и почвам да оцелявам в него. И да, за сега това ще ми е къщата. Значи къщата ще си направя отделна къща. Няма да си правя моя. Боже, чуете ли ми какво говоря? И да, вече имам два крафтинг тейбла. Ще сложа единия така и другия долу. Имаме вече нова група Gamers Crew. Ще има линк долу в описанието. Абонирайте се за нея. Включете се и да. Това е Minecraft 1.3. Там може да намерите клиповете ни. И да. Ако някой има въпроси, да пише налично или долу в коментарите. Ако случайно забравя да сложи... Ако забравя да сложа линк, то клипът ще е добавен и ще видите долу, той ще е добавен в групата. Всъщност не. Това си го взимам. Това ще го направим така. Ей! Както не. Не, ще го сложа тук. Един кактус. Тук е един кактус. И съм готов с фермата ми за кактуси. И сега мисля вече да почвам да копая. Сега тук ще правя, не знам, може да чувате спас, не знам. И той качва поредици на Minecraft. Сигурно го чуете как си рекламира профила. Не знам, обаче... И да. Добре, защо почвам с кирка да копая пясък? Но мраза... да копая при пясък, защото гледайте какво става. Минута ми става яка. Имам Timber мод, затова имам толкова много дърва. Значи чупа едно джунглово дърво и ми дава с таки нещо.
Пъс ми прилага кръста поредицата Minecraft Timber, но там... Еми, сир не течат. Да знаете, че тази поредица няма всичко, каквото правя да снимам. Да кажем, сега снимам тук как правя мина и после ще си игра без да снимам. Пак ще се развием. Спокойно, няма нито да читвам, нито нищо. Вие ще ми знаете, нито няма да се читва, няма нищо. Спокойно да няма читване. Толкова зачитване съм направил. Трябва да ти клей. Печеш го. Сега ще си направя чест и да. Това мисля да е за този клип. Сега ще продължавам да играя, но няма да снимам просто. И си направя 4 честа. То чест ще е само за дърво. Защото аз дърво ще събирам много. Да, бе, не се открия честно, точно пък клея. Кажи, че диамантите не се открият често, а не клея. И да, това е за този клип. Първият клипът ще е малко късичък, но нищо. Довиждане.